Здравейте, аз съм Полина, семейен консултант и специален педагог. И днес в това видео ще ви разкажа как премина вебинара за родители на деца с специални потребности на тема братята и сестрите на деца с СОП и ролята им в семейството. Това е четвъртият вебинар, който правим заедно с Фондация за деца с церебрална парализа. На първите три си говорихме за личностно развитие на майката на дете с СОП, промяна на мирогледа на родителите на деца с СОП и партньорски отношения след диагнозата. Сега на последния вебинар се спряхме върху братята и сестрите и тяхната роля в семейството, тъй като това е една тема, която стои сякаш малко по-встрани, но като семейен консултант зная, че всеки член на семейството има равнозначна роля и всичко, което се случва, засяга всички, така че смятаме, че тази тема е важна. В началото разгледахме семейството като система. Това е разбирането за семейството от гледна точка на фамилната терапия. Семейството е система със собствена структура, която е организирана от набор от взаимоотношения, функционира по определен характерен начин. В тази система са важни не отделните членове на семейството от гледна точка на брой, пол, възраст, а отношенията между тях. Във всяко семейство има граници. Това са правилата, които показват кой каква роля, какви отговорности има. Има отделни субсистеми, например субсистемата между съпрузите, родител-дете, дете-дете. И във всяка система, всеки член от семейството участва в няколко системи едновременно и има различни отговорности. Така, например, тук давам примера за системата, в която по-големият брат, заедно със своята сестра, на властта стои в по-големия брат обикновено, така е характерно. Но когато същият този голям брат е в взаимоотношение със своя родител, тогава властта е в родителя. Сиблинговата система, това е системата на братята и сестрите, е първата социална група от връстници за детето. Като цяло семейството е първата социална среда за всяко дете. Това е мястото, където децата се учат как да взаимодействат с околните, как да общуват с тях, учат се на определени правила и вече сиблинговата система е тази, в която се учат как да взаимодействат с връстници. Там се изграждат умения като договаряне, конкурентност, сътрудничество, подкрепа и някои модели на привързаност. Тук се учим да взаимодействаме с околните. Братята и сестрите са следващите след родителите, които прекарват най-много време със своя сиблинг и от гледна точка на бъдещето, вероятно те ще прекарат повече време, отколкото родителите. Тук разглеждам някои разбирания и очаквания към сина или дъщерята. Някои от тях са в исторически план, в момента не са валидни, други продължават да бъдат, а някои са така от близкото минало и настояще. Така, например, има разбиране, че първородният син получава наследството. Също така, желанието за син е било силно от гледна точка на това, че той ще продължи рода и фамилното име. Обикновено разбирането е, че брат покровителства от сестрата, а пък сестрата ще се грижи за родителите тогава, когато те имат нужда от това. От гледна точка на поредността на раждане, обикновено се счита, че първото дете е пример за второто. И така има очакване към второто, пък че ще се развива по-бързо, тъй като ще има примера на своя по-голям брат или сестра. Но когато има детенци със специални образователни потребности, някои от очакванията могат да бъдат различни и ролите и отговорностите да се обърнат. Така, например, ако е характерно обикновено по-голямото дете да има повече отговорности, то ако то е със СОП, тогава е твърде вероятно по-малкото дете да получи повече отговорности. Също така един ежедневен пример. Обикновено по-голямото дете си ляга по-късно, по-малкото си ляга по-рано, но, например, по-малкото дете има нарушение на съня, заспива по-късно или се буди често, то е много вероятно то да си ляга след по-голямото. Това са едни примери за това как някои характерни традиционни порядки и очаквания за правилата в семейството всъщност могат да бъдат съвсем различни тогава, когато има дете с СОП. Неговото влияние е и на ежедневно ниво, както примера с съня. Връзката между сиблингите по пол, когато са от един и същи пол,
двете деца, те могат да се идентифицират един с друг и тази идентификация да бъде толкова силна, че трудно да установят индивидуалността си. Това обикновено се случва в юношеството. При две сестри има голяма близост, но също така нуждаме и ревност, а при двама братя конкурентност. Когато децата са разнополови, брат и сестра, те се учат на това как се съжителства с срещуположния пол. Това е една полза. В този слайд обръщам внимание на влиянието и на това, че влиянието винаги е двупосочно. Често когато съм си говорила с родители по темата за братята и сестрите, те имат повече въпроси и така притеснения от гледна точка на влиянието на детето върху другото дете, независимо кое е по-голямо. Но искам да обърна внимание, че влиянието винаги е двупосочно. Ако детето със СОП повлиява по някакъв начин на другото дете, то и другото дете повлиява. Всъщност не ако, ами това влияние неизменно се случва и от двете страни. Как влияе сиблинга супер по неговия брат и сестра и върху родителите спрямо възрастта? Тук имаме промени, които се случват спрямо възрастта и е добре да им обърнем внимание. От гледна точка на жизнения етап, в ранното действо между 0 и 5 години влиянието на детето върху родителите, едно от основните неща е тогава обикновено родителите получават диагнозата на детето, т.е. те трябва да се справят с това, да преминат през някои от етапите на приемане, да информират свои роднини, близки, както и братята и сестрите на детето с ОП, ако има такива, да започнат да търсят подходящи услуги в подкрепа развитието и здравословно състояние на детето, когато е необходимо. Да изяснят някои свои разбирания и идеологии, според които да вземат решения. Тук може да има много промени в някои разбирания, които те са имали до момента, така да се каже, екзистенциални за тях. Справяне с проблемите на стигмата, за съжаление, все още у нас е валидно. И идентифициране на положителни приноси на специалните потребности. И това се случва. Не съм сигурна дали е в този период, понякога на по-късен етап се случва. От гледна точка на сиблингите, за съжаление, несъзнателно, но понякога те получават по-малко родителско време и енергия. Могат да изпитват ревност заради това по-малко внимание и да имат страхове, свързани с недостатъчно разбиране на специалните потребности на техния брат или сестра. На възраст 6-12 години, ето как се променя влиянието. Установяват се някои рутини за изпълнение на семейните функции. Тук вече се приема, че около 5 години са необходими на родителите, така за да приемат различието на своето дете, да открият необходимата информация и вече след около 5 години семейството да започне да функционира в някаква рутина. Защото преди това всичко е така малко по-хаотично и по-трудно за тях. Вече след около 5-та година повечето семейства могат да влязат в някаква рутина, която да работи добре за семейството. Приспособяване емоционално към образователните последици. Вече от първи клас и нататък до към 12 годишна възраст се установяват образователните трудности на детето и родителите започват да се приспособяват към това и да търсят отново подкрепа вече от гледна точка на обучението на детето. Въпросите около приобщаването в клас. Тук също идва често и моментът, когато единият родител спира работа и става личен асистент на детето, придружава го в училище, участва съответно в изготвяне на индивидуалните образователни програми и план, намират обществени ресурси, организация на извънкласни дейности, от гледна точка на братята и сестрите, разделяне на отговорност на нужди от физическа помощ, ако детенството, например, с двигателни нарушения, има по-голям брат и сестра или вече е на такава възраст, която позволява да помага и в физическата подкрепа. Възможно е времето за отдих и почивка, пътувания да е по-малко. Това също поради различни причини.
Понякога заради така забързаното ежедневие, в което тези семейства влизат, и някакси от терапия на терапия, задължение на задължение не остава пространство и време за мисъл, за почивка. Може въпросът да бъде и финансова гледна точка. Сиблинга вече на една възраст между 6 и 12 години започва да получава въпроси от приятелчетата, може и от учители, макар че не би било съвсем коректно, но много деца трябва да отговарят на въпроси за състоянието на техният брат или сестра. Евентуална загриженост за превъзхождане от страна на по-младия сиблинг, да, когато едното детето е с типично развитие по-малко, тогава то може да има такова притеснение, че в един момент има повече, така има превъзходство над своя брат и сестра от гледна точка на умения и самостоятелност. Стои въпросът за приобщаване на двете деца в едно и също училище. Това е въпрос, който стои пред родителите, но и пред самите братя и сестри. И децата, разбира се, имат нужда от информация за специалните потребности на своя брат или сестра. Вече с 6 години, така те са по-осъзнати, започват да забелязват, може би, различието на своя брат или сестра и съответно имат въпроси и необходимост от информация, също толкова, колкото и родителите. С настъпването на юношеската възраст така стоят нови въпроси, въпросите с възникващата сексуалност у детето, възможностите за изолация, отхвърляне от връстници, така на тази възраст вече започва по-силно да се усеща тази тревожност в родителите, че детето им не е добре приобщено, че вече така децата се оформят в приятелски групички и тяхното дете ще може ли да се приобщи добре или няма да може. Започват мисли около кариерното развитие на детето, професионална реализация, в каква посока ще бъде тя. Организиране на дейности за свободното време, когато юношата вече има потребност от това. Промените, които настъпват в пубертета и планиране на последващо образование от гледна точка на братът и сестрата, идентификация с брата или сестрата, и някои положителни, все пак да отбележим страни на това да имаш брат или сестра с СОП. Тези деца израстват доста по-толерантни към различията, доста по-разбиращи, доста по-отворени от другите, от хората около тях. Влиянието на специалните нужди на братя и сестрата може да бъде толкова обширно, че да повлияе върху избора на кариера. Малко нататък в презентацията отново ще се спрем на това. Братите и сестрите също се налага да се справят с стигмата около специалните потребности. Биха могли да участват в групи за подкрепа на братя и сестри. Вече в зрялата възраст стоят въпросите около планирането на евентуална нужда от наставничество. Т.е. какво ще се случи с вече възрастният с разглеждане на необходимостта от подходящо място, на което той да бъде настанен евентуално, ако това е необходимо, но това е нещо, което така във всички семейства стои като въпрос. Справяне с необходимостта от социализация извън семейството и вече на започване на някаква работа, избор на професионално развитие. За братята и сестрите пък стоят въпросите около финансовата подкрепа. Може да бъдат натоварени с това, да подпомагат своя брат и сестра финансово и частично. Могат да започнат да имат притеснения около генетичните последици, тогава когато диагнозата е такава, че се умислетява и те започват да мислят за свои собствени деца, съответно да запознават нови роднини с специални потребности. Нови роднини се има предвид, когато се случи брак или половинка и съответно семейството на своята половинка, както и самата половинка. Нужда от информация за възможностите за кариера, за собствена кариера и също на своя брат и сестра, когато вече грижата е поета от сиблинга и възможни проблеми с настойничеството. Какво казват научните изследвания по темата за братята и сестрите на деца с СОП? Те не са много, тези изследвания.
Почти няма такива, които да могат да подкрепят семействата при необходимост от информация как се отглеждат две деца тогава, когато едното е със, другото не е. Или други предизвикателства, които са свързани с това да имаш дете със СОП и дете без СОП. Тъмито отново е така леко пренебрегната сякаш. Има едно предположение, това е извън научните изследвания, по-скоро така обществено предположение, че братът или сестрата на детето със СОП ще повлияе негативно на своя сиблинг. Това е спорно. Изследвания сравняват семейства с деца с СОП и брат-сестра с други семейства, в които няма дете с СОП и така дават някакви заключения по какъв начин влияе детето с СОП, но дори и заключението да бъде, че влияят по негативен начин, в повечето изследвания не се вземат предвид фактори от контекста. Например, каква част от тези семейства са с един родител, какъв е социално-икономическия статус на семействата, съществува ли друг вид житейски стрес. Това са фактори, които е редно да се вземат предвид, за да се правят подобни заключения. От гледна точка на психичното здраве се търси връзка между това, дали има връзка между психичното здраве на майката или бащата и брата и сестрата на детето с СОП. Тук съм отбелязала бащата, но всъщност такава информация почти няма, защото повечето изследвания, които се правят, участниците са много майки. Открива се, че няма такава взаимовръзка. Това е до известна степен противоречие, тъй като общото разбиране, според трансакционния модел за развитие, е, че психичното състояние на родителя силно повлиява психичното състояние на детето. Но ето тук отново важно напомняне, че контекстът е много важен и всъщност има и други фактори. От гледна точка обаче има връзката между промените в психичното здраве на майката и адаптацията или регулацията на брата и сестрата се открива взаимна връзка. Например, ако майката да обобщим този слайд. Ако майката е била с силна тревожност дълго време, това може да не повлияе толкова на брата или сестрата на детето с СОП. Но ако майка направи някаква промяна, която да понижи тревожността й, например да получи психологическа подкрепа или да се включи в група за подкрепа и тревожността й намалее, то тази промяна ще повлияе положително на брата или сестрата. Това ми се стори много любопитно изследване и реших това да го включи в този слайд. Има ли взаимовръзка между психичното здраве на брата и сестрата и родителя? Тоест от брата и сестрата към родителя, да, има такава взаимовръзка. Гласът на родителите. Най-честият въпрос, който са ми задавали родители и така чета по групите, и как да говори с типично развиващото се дете за специалните потребности на неговия сиблинг. Наистина това е така един важен въпрос и връщаме внимание на него. На първо място, на децата имат нужда от информация точно толкова, колкото и родителите. Добре информацията да се представя спрямо възрастта, да е съобразена спрямо възрастта и разбирането на детето. Така, например, в предучилищна или начална училищна възраст е напълно разбираемо за детето следното. Брат ти или сестра ти ходи на терапия, за да развие необходими умения, които да му помогнат да се справи и да се чувства добре. Тук не би било подходящо да започнете разговорите около бъдещето и вероятността сиблингът с типично развитие да се грижи финансово или в ежедневието за своя брат сестра. Това просто е тема, която не е удачна за тази възраст. Ако за вас е доста абстрактно какво ще се случи в бъдещето, доколко детето ще бъде самостоятелно, то за неговият брат сестра е още по-неясно, така че тази информация за момента е по-скоро излишна и може да бъде натоварчета. По-подходящо би било да заговорите на тази тема на по-късен етап, например в края на средното образование. Един въпрос така зададох на участниците, защо биха се променили взаимоотношенията между децата след назоваването на диагнозата. Всъщност не се искаше да поразсъждаваме върху това
Доколко назоваването на самата диагноза е важно за братята и сестрите на децата с СОП. В крайна сметка, взаимоотношенията между децата се основават основно на тяхното взаимодействие, на чувствата и всъщност те приемат своят брат и сестра прямо това, което виждат, това, което той е. И дали ще назовете диагнозата, това няма да промени тяхното отношение. След това бях извадила няколко цитата на братя и сестри на деца с СОП, които потвърждават именно това, че всъщност за тях самата диагноза няма значение и тя не променя техният брат или сестра. Ще оставя да изчетете сами тези цитати. Тук се обръща внимание на нещо, което по-рано казах, че на това да имаш брат и сестра с СОП може да повлияе върху изборът на партньор в живота. Ето този сиблинг споделя за това, че неговата предишна приятелка не е приемала сестра му с СОП, поради което връзката им не е продължила и към настоящия момент има нова приятелка, но все още не може да определи дали връзката е сериозна и дали ще продължи, защото не е представил своята сестра. А това е много важно за него. Тя да бъде приета. Говорят за безусловната любов, която получават от своя сиблинг с СОП. Нещо много важно, което всъщност всеки иска да познае в живота си такава любов. Ето тук един брат споделя за това, че има брат с синдром на Даун и че когато го попитат какво не е наред с него, той отговаря всичко е наред, той е с синдром на Даун, винаги е бил такъв. Тоест това, че назоваването на синдром на Даун всъщност не променя неговия брат, той винаги е бил такъв, какъвто е. Това, че братът открива много положителни страни върху него, в лицето на своя брат с синдром на Даун. За изключителната любов, която има между братята и сестрите, независимо от специални потребности или не. И тук много важно се говори за чувствата на брата или сестрата на детето с СОП, които до голяма степен чувстват и у родителите, които са така познати като етапите на приемането, които включват така гняв, отричане. Всъщност същите емоции изпитват и братите и сестрите. Това показва, че родителите могат спокойно да говорят със своите деца с типично развитие за емоциите им, тъй като всъщност те са им познати и са вероятно споделени и за важността да се говори за тези емоции. Какви са все пак ползите за сиблинга, защото можем да открием и такива. Както по-рано споменах, децата, които имат братя и сестри с СОП, са много по-толерантни към различия, много по-адаптивни, поради ежедневието, което имат с брат или сестра, който има нужда от допълнителни грижи. Те изграждат умения за грижа за другите и всъщност едно разбиране, че това е необходимо. И изграждат също търпение и устойчивост. Имат интерес към различието. В този слайд бих искала да обърна внимание на това, че не винаги причината е в нарушението. Родителите често когато имат едно дете с СОП и едно дете с типично развитие и се получи някакъв конфликт между тях и започват притеснения от тях, че причината е защото едното дете има някакви специални потребности. Това е по-скоро го отдавам на техните лични притеснения, свързани с това, но нека все пак винаги да си задавате въпроса дали причината за конфликта е именно в това, че едното дете има нарушение, или това са по-скоро една динамика в взаимоотношенията между братята и сестрите. Така, например, изрази като моята сестра е най-смутана, много ме дразни, не искам да ме натира, искам да имам друга сестра, са по-скоро нормални, в смисъл, че може и да не случат добре,
но те се случват просто в взаимодействието между братята и сестрите. Крайна сметка, отношенията между братята и сестрите се ръководят предимно от чувства. Братята и сестрите без СОП са източник на мощна подкрепа. Сиблингите с СОП за своите братя и сестри са такива каквито са и винаги са били, независимо от това дали диагнозата е вече назована, дали те имат информация или нямат информация. Това няма да промени самите взаимоотношения между братята и сестрите. Какво все пак още биха могли родителите да направят, ако усещат такава потребност? Много полезно би било, според мен, да прочетат книги, които са написани или по темата за сиблингите, или от сиблинг на дете с СОП, за да могат по-добре да разберат тяхната гледна точка, да открият или да направят срещи на сиблинги със свои познати родители, които имат дете с СОП или с типично развитие, да се срещат, така че да могат децата с типично развитие да създадат свой приятелски кръг, който да може да ги разбере от темата, свързана с моето усещане, моите емоции, за това да имам брат или сестра с допълнителни нужди. Добре е родителите да отделят лично време с сиблинги на детето си. Препоръчвам литература, която смятам за интересна по тази тема. Една книга на Джоди Пико "Домашни правила". Има я със свободен достъп в сайта Читанка, в която историята е около момче с аутизъм и неговото семейство, и всъщност различни ежедневни ситуации са разказани от гледна точка на различни членове на семейството, на майката, на бащата, на самото момче с аутизъм и на неговата сестра. Интересно е да се види как едно също преживяване е разказано през различния поглед. Тук съм извадила и няколко сайта на английски, които са насочени към темата на братята и сестрите. Те са някои за братята и сестрите, за подкрепа от тях, а други са полезни и за родителите. Това е един аудиозапис, в който са интервюирани братя и сестри на деца с специални нужди. И накрая съм извадила литературата, която съм използвала в презентацията. Благодаря ви за вниманието. Надявам се това видео да е било полезно.